Здравейте! Петима българи, политици и икономисти влизат в новия списък Магнитски 2 на Съединените щати. Данните са от преди минути. Подробности след малко. Ето и другите теми в предаването директно тази вечер. Днес в директно ще видите колко е сериозна кризата в БСП. Вътрешни конфликти и напрежение в левицата, говори политологът Дария Лора Дачева. И още, провери за да знаеш, кампания за безплатни консултации с водещи логопеди. Студиото Таня Иванова от logopedia.bg. Владислав Горанов, Николай Малинов, Румен Овчаров и двама от бившето ръководство на АЕЦ Козлодуй са лицата посочени в новия списък, наречен Магнитски 2, разпространен от властите на Съединените щати преди малко. Заедно с тях са упоменати две политически движения и няколко партии. Така, с коментар по актуалната тема, започваме разговора с политолога Дария Лора Дачева сега. Здравейте и добре дошла. Здравейте. Доколкото в този списък има и политически лица от съвсем близкото минало и от по-далечното, и хора, които се занимават с политически насоченост. Визирам господин Малинов и неговите две политически движения, които са изброени в списъка. Според вас, посочването на тези имена сега преди избори, случайно съвпадение ли е? Ами, американският посланник Херо Мустафа обяви, мисля, че преди няколко седмици така направи заявки, че ще има втори списък Магнитски. Със сигурност таймингът е интересен, тъй като това ще даде доста теми и плод, който ще може да бъде използван в предизборните кампании на много партии. Разбира се, смятам, че това ще повдигне отново темата, която тя не е забравена, де от Демократична България за прокуратурата, съдебната реформа и така нататък. Защото знаем, че в крайна сметка имаше абсолютно бездействие в последния, след последния списък Магнитски, така че това отново ще върне темата към бездействието на институциите, на което ние всички сме свидетели. Дали обаче оповестяването сега на тези имена и особено на Владислав Горанов по някакъв начин според вас ще се отрази при начина, по който ще бъдат подредени листите на предстоящите избори, ще се отрази в кампанията, вероятно, може би ще бъде използвано от противниците на ГЕРБ за подходящо оръжие по време на кампанията? Със сигурност ще бъде използвано като оръжие, но не смятам, че ГЕРБ по някакъв начин ще си промени риториката към този момент. Ние в предишния списък Магнитски видяхме едни хора и в момента виждаме други хора, които по някакъв начин са свързани с тях. Все пак знаем защо Владислав Горанов беше така меко казано отхвърлен от Бойко Борисов, именно заради връзките му с Делян Пески, който пък фигурираше в предишния списък Магнитски. Тоест, вие намирате някаква логика от първия към сегашния списък? Според мен, да. Според мен вече се навлиза и в някаква конкретика. Интересно е обаче, че виждаме наистина хора от едното крило. Защото не можем да отречем, че от другото крило също има олигарси, също има монополи. Да видим в следващ доклад дали ще бъдат посочени. Да минем към актуалните политически теми, които коментираме в близките дни. Утре БСП ще решава как да се яви на изборите на 2 април. Редом с това партията продължава да има своите вътрешни конфликти и напрежение, което на моменти да ескалира. Видяхме и днес лидера на БСП Корнелия Нинова, която каза с амбиция, че партията иска да подобри резултатите си на предстоящите избори и директно заяви участие в следващото управление на властта. Как ви изглеждат тези коментари от страна на лидера на БСП в навечерието на утрешната важна сбирка? Ами, според мен Корнелия Нинова много добре знае колко голяма е опозицията в нейната партия срещу нея, но въпреки това не смятам, че тя ще се откаже. Тя доста добре се справя с така задачата, която е наистина да срине партията. Ясно е, че прави много грешки, но не съм сигурна, че тази опозиция ще успее да направи това, което иска, именно
Корнелия Нинова да не е с председателски пост. Въпросът е дали това може да се случи на форума утре, защото част от коментарите бяха, че това е невъзможно заради начина, по който са разписани правилата. От друга страна, видяхте миналата събота какво се случи, имаше скандали около това кой е допуснат, кой не е. Вероятно това утре ще се повтори по някакъв начин. Със сигурност. Аз, както казах и преди малко, се правят много грешки и това, за съжаление, задълбочава все повече кризата в БСП, което така води до и най-вероятно ще доведе и на следващите избори до едно отново непредставяне на левия човек в България, тъй като тази партия, макар че се води за левица, тя не е лява. Тоест има един дефицит в лявото и левите хора, които бяха в БСП, те бяха остракирани по някакъв начин. Това мога да, нали, го казвам в контекста на Явор Божанков и Крум Зарков. Истинските леви, западно-леви и либерални, те нямат място в БСП. Тоест, какво казвате, че това, което се чува като възможна опция, нещо, което се коментира в политическите среди за някакъв нов ляв проект, в който да бъдат Явор Божанков и сегашния вицепремиер Пеканов, изглежда логичен? За мен е логичен, дори да не е точно в този формат, смятам, че има дефицит в лявото пространство и рано или късно ще се появи един субект, който да запълни тази ниша. И то е изключително важно. Ако допреди няколко години, а и в момента някои хора твърдят, че БСП е структуроопределяща, аз не съм на същото мнение, защото тя може да е била структуроопределяща в моментите, в които тя се асоциирала с миналото и по този начин се позиционирали другите партии. В момента миналото се асоциира с ГЕРБ. Тоест, една реформа в БСП не би довела до нищо различно. Тоест, аз смятам, колкото и може би грозно да звучи, че тя е абсолютно заменима и ние това можем да го видим в лицето на Възраждане, защото в крайна сметка те доста се препокриват в някои от своите разбирания. А не можем да кажем, че Възраждане е лява партия. Добре, но ако говорим за това, че крило от БСП, каквато терминология много хора използват, е готово да обособи около себе си ново движение или нова партия, то тогава този твърд електорат, който стои сега зад левицата, няма ли да бъде разделен, което да води до още по-ниски резултати, до риск изобщо до под 4%-овата бариера? Ами аз смятам, че твърдият електорат на БСП, той е така, се асоциира с партията, защото се свързва с традициите, с тази така наречена соцносталгия. Тоест, те винаги ще си гласуват за БСП. Въпросът е, че може би отцепниците от БСП не биха могли да се справят и да натрупат тази подкрепа, която трябва да имат. Но вие кого виждате в това отцепническо крило, освен Явор Божанков и Крум Зарков, който на тези избори ясно е, няма как да бъде част от него в момента, от надпреварата? Ами те са много хора. Аз точно в този момент не мога да ги изброя по име, но мисля, че преди няколко седмици включително и Калуян Паргов се изказа изключително така воинствено и враждебно към това, което се случва в БСП. Има и хора, които са така една идея по-възрастни, отново част от БСП от години, които също не са доволни. Така че ако утре Корнелия Нинова не напусне своя пост и не се случи някакво чудо, със сигурност тази партия ще... Резултатите, казвате, ще бъдат по-лоши. Обаче, вижте очакванията, които има в БСП и това, което чуваме специално от Корнелия Нинова, е, че по-скоро с хартиената бюлетина партията сега ще има по-добри резултати. Ами аз не съм сигурна, нали? Точно това си мислеха, че тези изгубени гласове се крият в хартиената бюлетина. Според мен по-скоро наистина се губят в оставката на Корнелия Нинова и в нейното председателство съответно. Казвате ли, че е напълно възможно да го допуснем като хипотеза на изборите на 2 април БСП да има по-лош резултат от изборите, които минаха? Ами да, това, което виждаме от проучванията е всъщност от резултатите през годините. Виждаме, че БСП последния пик на гласове беше 2017 година. Оттам нататък на изборите всичко винаги... върви надолу. Да. Видях днес изказване от страна на ГЕРБ, които казват, че са готови да
си партнират в 49-то Народно събрание с ДПС Продължаваме промяната, Демократична България и Български възход. Как ви изглежда казано това на фона на острия език и ще използвам тази терминология червените разделителни линии, които имаше между част от тези партии в предишния парламент? Ами това е типичен пример за популизъм. За мен това изказано е с абсолютната задна мисъл, че това няма как да се случи. Дали, аз не смятам, че Бойко Борисов смята, че Демократична България или Продължаваме промяната или БСП биха се коалирали с неговата партия. Тоест, наистина това е популизъм. Не смятам, че някой ще поеме този риск. Ситуацията беше подобна и при първи, при втори, при третия мандат в ситуациите, в които те предлагаха проекто кабинет, но никой не ги подкрепяше и те казваха, ето вижте, но ние предложихме, но нас не ни подкрепиха. Добре, но вярвате ли, че в следващия парламент, в средата на април, ние ще видим друго разпределение вътре като места, като мандати? Или не смятате изобщо, че това е възможно при сегашните електорални нагласи? Разбира се, тук трябва да сложим и онази особеност, ако Продължаваме промяната и Демократична България се явят с общи листи. Ами според мен значителни разлики няма да се видят. От последното социологическо проучване стана ясно, че ГЕРБ имат доста по-голям напредък. Около 10% казваше, да, екзакта ми се струва, да? Точно толкова беше. Единствената промяна е и така несигурност е дали Български възход изобщо ще влезе в парламента на следващите избори. За мен към този момент няма да има разлики. Наистина залогът е огромен. Най-важни са изборите през есента. Местните избори са най-важни. Местните избори. Обаче тук не трябва да забравяме и нещо много важно, макар и не е толкова значимо. Промяната в мандатите, които ще настъпят след преброяването. Нещо, което ЦИК сега прави. И преливането на 3 или 4 мандата, ще видим колко ще са. От малките населени места към София, където знаем общо взето как изглежда гласуването. Това ще даде ли преднина на някого? Нещо по-различно, според мен, нещо грандиозно по-скоро няма да се случи. Единствено, както и проучването на екзакта показа, най-вероятно биха отишли или към ГЕРБ, или към Продължаваме промяната. Което означава, че отново това разпределение на гласове ще затрудни онзи парламентарен калкулатор, както на жаргон казваме, когато търсим мнозинства. И на финала на този разговор ми се иска да анализираме едно проучване, което показа, че в 48-я парламент най-много закони са гласувани с едновременно с гласовете на БСП, ГЕРБ и ДПС. Поради една или друга причина или поради естеството на законите. Възможно ли е да видим това и в следващото Народно събрание и допускате ли, че това ще е възможната коалиция, която да направи правителство? Според мен това неформално мнозинство ще продължи да действа като неформално мнозинство. Тоест аз не смятам, че ние ще видим наистина една коалиция между тези три партии. Просто дори да влезем в хипотезата, че това се случи, това ще е края на тези три партии. И много добре знаем какви са настроенията на електората на ГЕРБ срещу БСП или срещу ДПС и обратното. И как от БСП ще обяснят твърдата си позиция срещу ГЕРБ в предишния парламент? Абсолютно. И общото гласуване в следващия? Не всичко е на всяка цена. Според мен това е основният мотив в момента да сме в тази ситуация, в която се намираме. Допускате ли възможност вота в чужбина да ни изненада по някакъв начин? Ами, по-скоро не. По-скоро не. Благодаря ви за участието. Ние се връщаме в студиото веднага след рекламите. Останете с нас. Провери, за да знаеш. Кампания за безплатни консултации с водещи логопеди. Студиото Таня Иванова от logopedia.bg.